Силата на музиката за твоя бизнес. Сключи договор с Профон. Maestro música. Това, което звучи в момента, чувате ли го? Да, българска музика прави впечатление. Мислите ли, че по някакъв начин променя усещането ви, докато се разхождате днес по улицата? Да. Много сме доволни. Тоест действа позитивно музиката и ви... Абсолютно. Това ще я да питам по какъв случай е това и до кога ще продължи. Продължават 3 поредни петъка в ноември от днес, още 2 петъка, и е инициатива на Профон, която се казва Силата на музиката и цели да покаже как променя средата около нас музиката. Абсолютно позитивно. А доколко ще бъде музиката? До 18 часа ще продължи. Много добра идея. Благодаря ви. Ако можете да я разширите, ще бъде още по-хубаво. Супер, надяваме се. В петък хората обикновено са на работа, в събота и неделя има изключително много хора, които се разхождат тук и ще бъде много по-добре тогава, предполагам. Усещате ли промяна в начина, по който се чувствате на Витошка днес? Ами аз работя там над Витошка и се чува. Се чува много. Весело е, че се пуска българска музика. Пречи ли ви на работата или напротив помага? Не, ние сме свикнали тук на музикално оформление и всъщност се радваме, че е различно. Благодаря. Вие случайно ли седнахте тук или смятате, че е по-приятно, когато звучи музика? Всъщност, ние искахме да отидем в парка, но като чухме музиката, седнахме тук. Тоест музиката привлича повече хора на това място. Да, точно заради това седнахме, защото много ни хареса БГ музика в момента, сега е супер. Много ни хареса тези парчета, есента е много добре да слушаме такива парчета и много ни харесва тук. Окей, супер, мерси. Мислите ли, че музиката има сила да променя средата? О, да, много се радваме, че има музичка, много е хубаво, особено в студеното време. Мислите ли, че бихте се връщали по-често на улицата, ако има всеки ден музика? Да, определено атмосферата е много по-различна. How do you feel with the music on the street? Do you like it? If it's not too loud, yeah. It's not loud now. It's okay, yeah. It's Bulgarian music. So have you heard it before? No, never. But you enjoy walking down the street when music is... Yeah? Yes, I do. Okay, thank you.